Гледай. Е, това е интересно. Е, тук виждам няколко лимитирани цвята. Ето, какво имам. Това ми е основната кутия за пастърви, като ходя преди ме лове с ето тези. Абе, чувай, какви за тия прибалки? Е, какви са за пастървите, как си виж? Ето с такъв воблер, нали, подобен цвят, хванах 9 кг. Ето с такъв цвят хванах 9 кг пастърва. Къде е това? Американката. Къде е това? Друг път. Къде е това, като се загаси камерата, ще ти кажа. Ето с този пойнтер я хванах. Както виждате, куките са подсилени, защото оригиналните куки риби по 3, 4, 5 кг ги смачкват. Просто е брутално, ако попаднат в челюстта на рибата или влезне в течението, куките ги смачкат. Това мисля, че са декой. Екстра стронг куки за морски риболов, странично ковани, по-прибрани са към тялото и много трудно се изправят. Аз реално като гледах клипа се замислих сериозно, ако ти беше отишъл с една типична пастърова пръчка, какво щеш да се случи? Тя моята беше 10-30 за сибас. Сибас пръчка. Ама аз с нея си ходя за пастърви по принцип. Уж. Обаче да, затова после колко ще каже 2-3 думи за неговия такъм, защото моят изобщо не е типичният пастърваджийски. Ето това също го ползвам за пастърви, пак със същи. Изобщо всичките, които ползвам за гигантски пастърви, ги подсилвам с такива куки. Другото, което е интересно, и аз имам един лоч. Да, лоч обаче, виж го, моя лоч също е с подсилени куки. Мисля, че и аз трябва да сме на куките. Те за пастърви до килограм са окей. Ето това е супер воблерче. Ето такова, виждал ли си кокиче? Не. Виж колко много, виж колко много си... как трак. Виж колко много си прилича... Прилича с пойнтера. Колко много си прилича с пойнтера. Това знаеш ли що е? Не. Виж, че са почти едно към едно. Да. Ъгъл на лопатка, тяло. На един и същи дизайнер. На един и същи дизайнер са двата воблера. Това е, един и същи китаец ги е правил. Китаец е Сейджи Като. Не, Сейджи Като е японец, много известен японец, дизайнер на примамки. Той работи от дълги години за Lucky Craft, след това бачка за Ilex и си основава своя марка на Jackal, които също са доста хубави воблери, доста барнати. Горе-долу са някакви такива тунинговани луките. Но си личи, че дизайнерът на тия примамки е един и същ. Като цветове, Сребристи и златисти са от тази страна главно. Ето може да разгледаш. Това е Христо нещо. Златев, май. Да, Христо Златев. Е, това вече по ми се струва пъстървово. Е, що бе? Само заради точките. Само заради точките. Това е по-дълго от останалите. Ето, взел съм си едно крак джакче, също доста добра примамка. Имах сребрист, доста риби хванах на него. Сега ще видим как се представя този златист. Хайде да обърнем кутията от другата страна. Е, добре, тук по-бива. Тук по-бива, размера пак е същия, между 6 и 7 см. Ласаги, шорт билче. С шорт билите 65-ичката спокоен силова. Хващал съм и риби по 200 грама, както и такива над килограм. Де инсайдър ли е? Да, не, това е деконтакта, доста хубав воблер за твич, силно течение, работи добре, дори и в бавна вода като го твичите, пак има добър резултат на него. Ето виж го. Тук е добре. Още един от подсилените куки в кутията. Значи ми се струва, че ще очакваме скоро още една такава. Сега ще ги започваме, да, ето го и хъзъла, още едно хъзъла имам. Ади Урс. Един Ади Урс. Това са... Това Баунти Хънтерите. Да, това Баунти Хънтер. Виждал ли си Баунти Хънтер? Светелинигов. Да. Е, тия наживо не съм ги виждал. Ейо. Това стои със Седев ли е? На берковския дизайнер, да. Със Седев. Берковски... Е, това е на берковския Сейджи Като. Може да го видиш. И тука... Както виждате, рюките да има малко и голямо. И ето тук малко микс, смешана скара. Тук вече със сигурност ще се изненадаш, Кокич. Ето,
На култива също добра примамка. За дълбоките вирове. Още едно пойнтърче. Перла. Така. Още хендмейди. Ето една балканка. 8-9 см. Искам кажа, че размера на тази балканка горе-долу, колкото балканките, които лова аз. Чакай се. Не дай така. А, това е доста... този също съм имал успехи. Едно еко гирче. Ето, една реликва. Ванко Крафт. Ванко Крафт началото. Той го взех от Ванил, сигурно преди 5 години. Когато още джойнта беше левче. И воблерите по-евтини. Виж го колко чето е. Е, това искаш ми кажеш, че има от първите воблери ли? Е, не знам не дали от първите, но началото. Като почне да продава. Тогава го взех за, не знам колко, за 15 кинт. Фишчета задължително си държи в кутиите за пастърва, седмички малки. Между другото, аз бях много изненадан, като чух, ама наживо видях как се лови пастърва на силикон на фиш. Да. Е, какво си очуден? Той е 7 см. Ето още едно блек миноче. Агано. Да, ето тук, пак си? и аз имам тук таме. Тия да, те са handmade by the way. Хендмейд силикончета, доста добро изпълнение. На кой бяха тези? Красимир Кирилов. Да. Ти имаш май на тях. Да, аз имам бая. Да. От които тази година си фанах както бая костури. А, чакай да ти покажа още нещо. Адиурс началото. Адиурс началото. The beginning. То ли имаше съпоставка между тоя и тоя? Да. Ето още един за дълбоките вирове. Пак пойнтърче, само че гази малко по-дълбоко. Между метър и половина, да ги копа долу от дъното, като се легне. Ето на тази също съм хващал, на мепса, тройката пак ляга долу от дъното и дълбоките вирове може да извадите единствено само с такива блесни и големите риби, когато искат долу ниско. Когато искат примамката да се слиза долу ниско. Общо взето това е. А, ще я забравя. Тарам! Ето още нещо интересно. А, новите пауъртейли. Новите пауъртейли. Колко е наблюдателен. Ето ги пауъртейлчетата. Новите са доста интересни. Аз между другото така и не разбрах от какво е направено самото тяло, в смисъл самия материал. Ми не знам, тия са доста по-леки от, доста по-леки, да, от предишните, защото виж, предишните, той е, не знам, като волфрам. Той е от тежи... Не, това не е волфрам. Няма. Или волфрам, или олово, нямам представа от какъв е материал. Беше олово, ще е супер отчукан. Да, той ще да е отчукан. Ми не знам от какво, но виж, те са кухи. Те са като воблери, те са 64 мм. А тежат по 8 грама. Докато... Не знам, аз като цял партия не мога да го осмисля. Виж го. Е, той е 64 и тежи 8 грама. Този е сигурно 3-4 см и тежи 5 грама. Да, 4,8. Този е доста интересен. Има и едно партия, че ню-ню, като за те. Е, верно бе, това верно е 3,8 грама. Виж го. Е, такова ни. И пак е по-голямо от най-малката блесна. И пак е по-голямо от твоята най-малката блесна. Общо взето това са примамките за пастърва. Може да си достатъчно е да имате 2-3 въртележки, 2-3 клатушки, 3-4 воблерчета, 3-4 силикона. Достатъчно вие да стартирате и вече след това тя манията става голяма и ще имате купище. Е, манията става голяма доста бързо, между другото, аз за 2-3 години. Има още доста неща, които искам да си взема, обаче просто за сега смятам да поспра. Манията на точки, няма как да се ограничите до 4-5 примамки, може и само толкова и вършите работа, обаче маняшка история. Виж, така, че... може да се ограничиш до 4-5 примамки на ходене в магазин. Да, на 4-5 примамки на ходене в магазина може да се ограничи. И така, това беше от нас, надяваме се да сме ви били полезни. Чао и до скоро, не забравяйте да се абонирате за канала ми, долу ще сложа линки за канала на Коко, той те първо ще почва да качва клипове и да се... Развива. Да, и да се развива. Абонирайте се за канала на Кокича, за сега има едно видео, но те първо ви очакват интересни работи и там.
Ай, с тия толкова, че ми умряха краката, бах.